Слушава ли те? Да. Браво, Бубко, браво. Днеска затова ти купихме млекчения, затова. Ние помислихме, че Симонка спи. И затова купихме, затова. Затова купихме, мила Симонка. Гъди. Ама що не е гъдел? Защото е мънинка, бе, мани. Тя виж как спинка. Гъди. Ама това път е гъдел. Гъди. Какво има тук? Носленце. Драскаше се, мамо, и я гледах и пипнах ръчичките леко и тя заспа, ама после се разсъни. И аз легнах тъмън, обаче тя се събуди Симонка от кочетката и аз я дигнах и тя стана. Има ли нещо, Симонка? Днеска утре са те родили, утре. Утре беше в болницата. Знаеш ли? Не знае. Бубко. Още се почна да се замърда. Леко